Ти си човек, какво кажеш, какво прави? Аз на работа си ги човек. Не, омаза тук, за това ти казвам. Кой е омаза? Еми, това, което не трябва. Не вдигай, аз гледам, ще ти кажа. Да махна ръката. Не маха. Айде, тя махне ръката, сложи оная джаджа. Тук къде, бе? Пусни го. Чалник. Айде сега да го гледаш отгоре, да го носиш. Що тръпна тук, бе? Не е в средата. Стига, стига.